Здравейте! В това видео на Супер Хенди ще ви покажа как да си направите арбалет от моливи. Ето и какво ще ни е нужно. 4 молива, химикалка, която се разглобява, ластици и тиксо. Започнете като залепите моливите 2 по 2 успоредно с тиксо. Към единия чифт с моливи залепете корпуса на химикалката, както виждате във видеото. Може да го поставите леко издаден напред. С помощта на ластиците закрепете моливите перпендикулярно. Може да добавите още няколко ластика за допълнителна здравина. За да може да стреляте с арбалета, трябва да залепите по-плътен ластик от двете му страни, както виждате тук. Опитайте се да залепите ластика еднакво и от двете страни. Вече сте почти готови. За да мога по-лесно да захващам стрелите, ще използвам тази капачка за държач. Направил съм цепка в нея, в която да прокарам ластика. Може да го захванете за него с помощта на тиксо, както виждате тук. А за стрели ще ползвам пълнители от химикалки. И нека да го тестваме. Както виждате, макар и от моливи, арбалетът си е доста силен, така че внимавайте. Надявам се видеото да ви е харесало и до скоро!